Пристъпвайки прага на заведението, сякаш се озоваваме в музей на Съветския съюз. От менюто с сърп и чук, през изображението и бюстовете на Ленин, та до декорацията по стените, всичко напомня за тази епоха. Добре дошли обратно в Съветския съюз. Общото между днес и миналото е, че никой не взима идеологическите лозунги, дали от съветската власт или от Маркс. На сериозно, хората просто търсят вкусно и ефтино хранене. Разликата, естествено, с миналото е, че тази претруфеност на трофеи от съветското време всъщност не е съществувала. Въпреки че интериора на заведението е предназначен за туристи, забелязахме, че по-голямата част от посетителите са местни, идващи тук в обедната почивка. Са бързо, ефтино и вкусно хапване. И така, какво получаваме в съветската столова? Мамалига, типична за Румъния, Молдова и Приднестровието, с сметанка, чаша ябълков сок, пилешки кюфтенца, печени картофи и сладки шарлотка с ябълка. Пилешко филе, рибка, ориз, печени картофи. Въпреки заплашителния милитарен вид и идеологическите лозунги по стената, независимо дали става въпрос за цитат на Ленин, съветската пропаганда или дори цитат от самия Карл Маркс, по-голямата част от идеологията и днес, и преди е била просто фонов шум. Доказателство за това е, че хората просто влизат и излизат, без дори да се замислят или четат тези неща. Те просто искат да стигнат до кухнята, да си вземат за хранене и да излязат.